Кажете, сестра. Господин Хараламби Попов е записан за 1 часа. Да, ще го приемам, няма никакъв проблем. 1 часа очакваме господин Попов. Лезте, заповядайте. Добър ден, докторе. Добър ден, заповядайте. Добър ден. И сестра мъж. Заповядайте, седете, господин Попов. Заповядайте, господине, заповядайте. Добре сме дошли на гост. Кажете сега какъв е проблема, господин Попов. Докторе, не съм добре. Мисля, че имам нужда от изследвания. Дайте да погледна документите, господин Попов. Така, няма видим сега. Какво става тук? Ще живеете ли? Няма ли? Ясно. Сестра Дебрене, идете да, моля да занесете изследванията, да видим какво ще се получи. Добре, доктор Инджи. Какво стана, сестра Петре? Лошо на мене. Какво да го прави? Той ще вредя да вреди. Така, сега да го прослушам набързо. Събличете се якито, ако обичате. А може ли да се събличам, понеже се притеснявам? Не може. Може. Събличай се. Аре, бе. Събличай се. А може ли сестрата да ме прислуша? Тя после ще преслуша. По друг Не, начин. предпочитам вие. Добре. Достатъчно. Благодаря. Докторе, извините, ми има малко гъдел. Да, никакъв проблем. Забелязвах. И други работи имате вие, ама сега ще разберете. Сэр, беше? Сега ще видите. Значи, според изследванията, доктор, господин Попов, извиняйте, нищо днеска много пациенти минаха и вече не мога да мисля. Така. Господин Попов, във вас се заражда живот. Но как така? Аз съм мъж. Еми, мъж, жена, глистите не подбират. Докторе! Ясно, да? Добре сме дошли на гост. Ясно, да? Добър ден, докторе. Добър ден. И сестра. Добър ден. Давай. Давай. Добър ден, докторе. Добър ден, заповядайте. Добър ден. И сестра мъж. Get it, got it. Everybody wanna call me Hollywood, and they should. I ain't hood unless another chick want it on the hood. We on the night like first name should. Ясно, да? Сестра Дебрене. Идете да... Ясно, да? Get it, got it. Everybody wanna call me Hollywood, and they should. I ain't hood unless another chick want it on the hood. We on the night like first name should.